Не слышно их в саду, даже шорохи. Все замерло до утра. Если наливай, как недорогие подмосковное вечер. Прибегла. Подмосковное вечер. Охрана! Боби, стани, моля те, охрана! Охрана! Веднага. Охрана! Телената шоколаден клуб. Давай басейна. Усмирителната ризница. Чакай да обажда микрофона. Пък стига гледах. Охраната да се намеси. ЧСП! Чрезвичайно происшествие. Значи, ако утре... Не забудете. Ако утре стана в 7 часа и това нещо не е изметено, Когато сутрин стана. ще има във вашите кафтенца цианкари вътре. Вземи си килчето, бе. Или не, какво беше онова, дето цял ден ходиш в туалетната? Сваровски. С диамантен прак ще ти го смеся такова, дето за разстройство. Малко диамантен. Исках просто да те науча на една руска песен, но ти не престана да пееш като Есил Дюран, докато простира. И трябваше така да... Този метод ли използва? Добре. О, това ми е лекия метод. Работи, сядам и слушам. Така. Няма микрофон. Искам да ме обещаш, че ходиш един път в басейн. Един път. В лайфа, при Гала и при Величко Скорчев, ако още вода. Ако нещо номинира тебе или него, ако има Не може да опасно говорите за номинации. прибързано, искам да го оставя в басейна. В евофорията. Много нафталинен. После искам да скочиш при него и да го давиш. Деликатно да го натисна. Да, искам да скоча после пред тебе и да те дави. И да ти Ей така да ти навежда главата. Ей така. Ей така. Там няма нужда да навежда по такъв начин. Той ще се наведе сам по... Циркът е пълен. Ох, трябва да върна записите. Да видя дали нямаме спомени. Песента, която искам да науча е на Людмила Зайкина. Тичот река Волга. О, тази е... Трябва да знаеш един куплет да ги побъркаш.